с бранд менеджера на Саламандър Любо Видев си говорим за грижата за обувките, сега ще говорим и за грижата за краката. Много от дамите прекарваме часове наред на високи токчета и колкото и да са красиви, някакси като че ли всяка вечер умората и болките са нещо нормално. Има ли спасение за нас? Има, разбира се, спасение, но трябва просто точно да се знае какво е, каква е диагнозата, както се казва, защото има варианти на пазара. Има гелови стелки, които се слагат при високите токове в предната част на обувките и създават една мекота. И понеже обувките на токчета са елегантни и са с тънки ходила, често пъти просто се чувства на възглавничките, едно натоварване, да не кажа, че камъчетата отдолу също. Но с тези гелови стелки това нещо се убира и се създава една така добра възможност да се почувства по-добре крака. Освен това има, така да се каже, и други варианти. Ето ги тук, които са два варианта на така наречените котки, които Слагат се от външната част на обувките. Слагат се вътре в обувките, вътре отгоре върху стелките се слагат. Така че тук това е само за предната част. Това е вече по продължение от предната част към петата. Така че реално да не ни се набиват ходилата. Да, трябва просто човек все пак да пробва дали действително това нещо би му свършило работа. Освен това има и този вид стелки, които са анатомични стелки за паднали надлъжни, дори и напречен свод има тук за поддържане. А могат ли превантивно да се употребяват такива стелки? Тези стелки, които тук съм донесъл и с които разполагат фирмите, те са така наречените анатомични стелки. Тоест, те са с профилактично действие. Но ако има отклонение, трябва да се отиде при ортопед, съответно да се заснеме каква е картината, защото може да стане така, че в леви или в един от двата крака да има по-големи отклонения и тогава трябва да се вземе вече по поръчка да се направи. Стандартните стелки няма как да донесат комфорт. Стандартните са с профилактичен характер. Добре. Това, което в момента тук коментираме. Така че ето още един вариант. Това е цяла стелка, която е по същия начин. Тук е с повдигане на свода. По средата има пак за напречния свод. Има ли някакви стелки, които са подходящи за спортни обувки? По-голямата част от самите тези обувки са с уплътнена стелка, с допълнително умекотяване, но въпреки всичко при дълго време тичане или пък някакво, или пък ходене, се появява болка в стъпалата. Има, да. Те са също с анатомичен характер. Ето ги спортив плюс на практика на български. Ето какво представлява. Те са гумени. Или само долната част. Каучук е това, който отдолу създава тази мекота, за която говорим, и уюта, и така да се каже, удобството. Ето ги. Така че те са точно предвидени за спортни цели и отгоре е сложена една финна кожа, която на практика не запарява. Или винаги го има това. Когато има стелка, няма как да не се повишава температурата на ходилата. Затова са перфорирани, все пак да могат да дишат стъпалата. Иначе зависи вече индивидуално и от хората. Има хора, които повече се потат, така да се каже. Има хора, които не при тях такова силно под отделянето. Като казахте по теме, има ли спасение от неприятните миризми в обувките? Има спасение, има дезодорант, който също се предлага. Момент само, ето го. Това е дезодорант, който ликвидира неприятните? Бактериален характер, така че периодически би трябвало да се ползва. И който не остават никакви остатъчни миризми. Не остават и, пак казвам, той е с антибактериален характер. Добре, аз много ви благодаря за това, че бяхте тук да ни покажете козметиката за обувки, която не би трябвало да бъде подценявана. Т.е. би трябвало да обръщаме също толкова внимание, колкото и когато си купуваме обувки. Затова ви благодаря.
Моля. Продължаваме след минутки. Останете с нас. Във всеки следобед с Криси ще видите още. Какви са критериите за прием в детска градина и как да увеличим шансовете на детето си да попадне в желаното заведение? Адвокат Сирма Владимирова в минутите за юридическа консултация. Ексклузивно, гениалният пианист на Буена Виста Сошъл Клуб Роберто Фонсека пристигна у нас, за да зарадва българската публика с два концерта в София. Вижте какво сподели кубинският артист пред камерата ни броени часове преди да излезе на сцената. Ожени го, ако можеш, или 10 съвета как да привлечем желания мъж и да му наденем брачната халка. И още, защо съвместното съжителство значително намалява шансовете да ни предложат брак. Авторът на книги и фея на връзките Олга Недялкова гостува в рубриката ни лица. Темите в предаването коментирайте на нашата Facebook страница. Всеки следобед с Криси от понеделник до петък между 16:30 и 18:00 часа.